Но обаче това ще ми пречи. Отварям си презентацията и ще започнем с нея. Така, слайдшоу. Извинявам се, местия. Опитвам се. Не, няма да стане чрез екрана. Така, виждате ли лекция номер 8 за методи за творчество? Моля, напишете тези от вас или което, поне някой, който има микрофон, да го включи и да ми каже, ако обича. Виждате ли това, което на екрана, какво виждате? Нека някой с микрофон да го включи и да ми каже сам. Да, ами методи за творчество, лекция номер 8. Добре, благодаря. Изключете си микрофона. Ще започна. Всички ние жадуваме, гледаме и жадуваме за конкретни образи. Салвадор Дали. Миналата седмица в лекцията ви разказах за игра на думи и ви дадох пример за текст, който е създаден от ваши колеги, завършили през предходните години. В тази лекция ще говорим отново за интуитивни операции. Една от тях, или която може да използвате, това е така наречената аналогия, преживяна като психодрама. Накратко, нейното описание е следното. Отдавайки се на монолог, в творческо уединение или пред творчески екип, провеждащия процедурата насища играта с думи или евристична интуитивна операция D12, като е съчетава с достигане на такъв праг на емоционална възбуденост и драматично и психологически преживяване, т.е. живявайки се в ролята и постигайки адекватно за творческия транс ниво. Постигнатото състояние способства за увеличаване, нагнетяване на интензивността, многопластовостта и богатото многообразие от вериги и от образи на думите и мисълта, на вериги и гирлянди от асоциации и метафори. Процедурата се осъществява от една личност по писмен текст или свободно вербална импровизация. Тя е важна за съекипниците, ако има такива присъстващи, но е от огромно значение за самия говорещ, тъй като той чете или разказва на глас и сам непосредствено чува и възприема своите идеи с разнообразно усилване на ефекта им. Пример. Това е аналогия, преживяна като психодрама, сън. Авторите са Николай Пиргозлиев и Адриана Станчева. Започвам да чета. Облаци, мъгла, сумрак, мълния. Къде се намирам? Черен път, тръни, поле от бурени, нищо. Отивам ли някъде? Не, стоя. Сега по пътя. Вървя, отново мрак. Никаква светлинка не прорязва тъмнината. Вятъра свири зловещо, сенки прехвъркват покрай мен. Стой! Някой кресва от нищото. Изстрел, изстрели, огън. Залягам, взрив, край, тишина. Изправям се върху линията в храстите. Миг спокойствие, светлина, свирка, дим, пушек, пара, спирачки и многоточие, влак. Не, призрак, призрак, влака призрак, няма значение. Грамада от стомана пред мен или аз пред нея. И двете. Свистение от парен двигател, свири, потегля, запалвам, падам, изправям се, доближаваме, побягвам, бягам, спъвам се, застигаме. Ослепявам ли? Да, да. Защо тогава продължавам да гледам? Виждам всичко, това е нищото. Няма никой. Изведнъж пропадам. Падам, летя в тъмницата. Къде отивам? Не знам. Цъмбурвам във водата. Потъвам. Удрям се в дъното. Изплувам. Мрак. Лумват огньови. Какво да правя? Никъде не се вижда суша. Всичко е пламъци. Люлеят се по вълните. Жабите пируват. Виждам езерото и се гмуркам в него. Отново съм без тегловност. Сливам се с пасаж от риби. Подводна пещера. Влизам в нея. Дишвам глътка въздух.
Почувствах умора. Чува се ехо. Усещам полъх. Запълзявам из галериите. Намирам сили да се изправя и виждам небето. Вече е светло. Над мен прилитат пеликани. Посягам да хвана един. Пеликанът се превръща в харчило. Понасям се с вятъра. Свободен съм, но е къп и объркан. Питам се, готов ли съм за втората крачка? Това е фактически текста на колегите. А сега ще ви представя един автопортрет от Труман Капоти. Какво представлява автопортрета? Автора си задава въпроси и си отговаря. Така че пред вас е майсторски автопортрет на Труман Капоти, който е изграден именно на базата на тази интуитивна операция. Автоинтервю изживяно като психодрама. Автопортрет от Труман Капоти. Въпрос. Предпочитате ли животните пред хората? Отговор. Обичам и едните и другите. И обикновено съм откривал как някаква скрита жестокост по нези, които изпитват по-топли чувства към кучета, котки и коне, отколкото към хората. Въпрос. Какви качества търсите в приятелите си? Отговор. Първо, да не са глупави. Обикновено още в началото разбирам, възможно ли е да станем приятели с някого. По това, че е излишно да довършваш думите, понечваш да кажеш нещо и рекал не изрекал, долавяш, че тя или той вече са те разбрали. Това е един вид умствено-емоционална разговорна стенография. Освен интелигентността, важно е и вниманието. Аз проявявам внимание и грижа към приятелите си и очаквам същото от тях. Въпрос. От какво се боите най-много? Отговор. Не от смъртта. Не искам да се мъча, но мисълта, че някоя вечер може да си легне и да не се събуде, не ме тревожи особено. Най-малкото ще е нещо различно. Едва не загинах при автомобилна катастрофа. Излетях с главата напред, през предното стъкло и макар, че бях тежко ранен и уверен, че важната гостенка, смъртта, както се изразяваше Хенри Джеймс, е наблизо, лежах пълно съзнание в локвата, кръв и си припомнях телефонните номера на приятели. Винаги ме е поразявала с абсурдността си и ми е изглеждала даже неприлична цялата козметична и медицинска индустрия, изградена на жаждата за младост, страх от старостта, ужас от смъртта. Такой по дяволите иска да живее вечно. Повечето от нас очевидно, но това е идиотщина. В края на краищата има нещо, което се нарича пресищане от живота. Една точка, след което всичко се превръща в усилие и повторение. Въпрос. Ако Reader Digest ви възложи очерк за рубриката най-незабравимия образ, който сме срещали, за кого щяхте да пишете? Отговор. Да речем, че се хвана. Чакайте да видя. Като дете, докато станах на 10 години, живеех при една възрастна родственица, стара мома, в едно затънтено кътче на Алабама, мис Суок Фолк. Самата тя не беше не повече от 12 години умствено, което обясняваше нейната чистота, стеснителност, странната и изненадваща мъздрост. Въпрос е да допуснем, че се давите. Как мислите? Какви образи според класическата представа ще потекат съзнанието ви? Отговор. Горещ ден в Алабама през 1932, значи съм 8 годишен. Намирам се в зеленчуковата градина. Жужат чили, мараня. Изравям репи, бера зрели, алени домати и ги слагам в кошницата. После притишвам под пинтиите, обрасли в цъфнали ластари към дълбока прохладна бара. Гмуркам се, измивам репите и доматите. Пойни птички, шарена сянка, пърлия вкус на ряпата, вечно блаженство, алелуя. Наблизо една змия, благоуст кисан се вие, пори водите. Не ме е страх от нея. 10 години по-късно, Нью Йорк, прочутата врата на 52-а улица, там където даваха джаз концертите през войната, с най-любимата ми американска певица, тогава, сега, завинаги, мис Били Холидей, Лейди Ди. Били са орхидея в косите, замъгления и от опияти поглед, разфокусиран под режещите очите зеленикава светлина, устните и шептят. Добър ден, така сърцето, пак си тук, за да останеш. Париж, кафене, смаси на тротуара. Седя на чаша с Алберт Камю, който ми казва, че трябва да свикна, да не съм толкова чувствителен към критиката. О, да беше жив да ме види сега. От прозореца на туристически пансион, един средиземноморски остров, гледам как се задава пътническо корабче. Изведнъж на кея, с куфар ръка, позната фигура, много позната. Не бяха минали много години от оня миг, в който тя ми каза с Богом и аз мислих, че ще е завинаги. Явно беше променила решението. Това песента на пресмехулника ли е наистина? Или присмех без песен? Или на края последната любов?
Да, беше. О, но сега диапозитивите в съзнанието ми започват да се сменят много бързо. Бера ябълки в есенен следобед. Лекувам умиращо котренце Болдок. Оживява градината в Калифорнийската пустиня. Градина в Калифорнийската пустиня. Вятърът бучи като прибой палмите. Лице е Федър План. Тач Махал ли виждам или просто Азбари парк? Или накрая последната любов? Нима не беше. Боже мой, като че ли никога не е било. Изведнъж лентата се връща. Приятелката ми мис Фолкс съшива юрган от разноцветни изрезки. На него има рози и грозди. Сега тя го придърпва до брадичката ми. До леглото има газена лампа. Тя ми казва честит рожден ден и угасва светлината. По нощ, когато църковната камбана удря, ставам на 8 години. Отново барата. Вкус на ряпа в устата. Летните води обгръщат голото ми тяло и там, точно там, виеш се, танцува по осената от слънчевите петна, повърхност, изящно гъвкавия смъртоносен белуст мокасин. Но аз не се боя, нали? Ще кажем няколко думи за човешкия ум, като ще кажем, че той може да бъде разгледан и по хоризонтала, и по вертикала, като имаме три нива на човешкия ум на по хоризонтала. Това са трите нива по хоризонтала. Първо ниво по хоризонтала, второ ниво и трето ниво. Като на първо ниво хората разполагат с здрав смисъл. Т.е. могат да обяснят всяко едно нещо, което се случва в техния живот. С някаква яснота да го обяснят дори на човек, който не разбира за какво става въпрос. Говорим за благоразумие. Говорим за мъдрост. Вече на второ ниво говорим за ученост, мислителство и философия. Т.е. хората, техния мозък може да бъде определен като обучен, научен или мозък способен да осмисли нещата или да създаде философски теории. Като на третата хоризонтала говорим за парадокс, логика и квантовност на самия мозък. Всички тези нива на хоризонтални нива на човешкия ум се натрупват едно след друго. Притежаваме някои от тях, но може да не притежаваме други. Тези, които са на по-високата хоризонтала, примерно когато говорим за втора и трета, са по-възвишени и ни карат да бъдем хора, които можем да разсъждаваме. И после, като отидем към ето тази класификация, която пък вече е по вертикалата, казваме, че на най-ниско ниво хората притежават интуиция, която им позволява да решават проблеми и задачи в живота си. На по-високо ниво хората могат да правят умозаключения. Обикновено първите две нива хората ги притежават ги повечето хора. Много малко от хората не притежават тези две нива, но вече третото ниво, умението да разсъждаваме, да правим умозаключенията и да стигаме до някакви крайни изводи, е присъщо само на образованите и обучените хора. И последните две нива, към които ние би трябвало да се стремим, това е да притежаваме разум, който ни позволява да анализираме и теми, които са част от професионалния ни живот и познаваме достатъчно добре и на също така ни позволяват да анализираме неща, които са извън нашата личност. Притежаването на най-високата степен интелект е нещо, което ние можем да кажем и ако примерно аз ще се опитам да приближа към... Само че превъртях много презентации, извинявам се. Интелектът, това е поява на способност на ума за проницателност при опериране на изключително с абстракции. Можем да кажем съвсем сериозно, че последните две нива на човешкия ум по вертикала го притежават твърде малко хора и ако имаме някаква цел и желание да постигнем успех в живота си, това е най-добрия вариант, към който трябва да се стремим да постигнем именно разум и интелект. Сега ще покажа целият слайд на екрана и ще премина към следващия.
Ще кажем няколко думи за системата за използване на двете полукълба в творческия процес. Разбира се, че всеки един човек би се възползвал от това, че едното му полукълбо е с доминираща степен над другото, но ако имате възможност да използвате и двете полукълба, ще е най-добре. Чувам някакво прищракване, дали е възможно да бъде... Да. Ами, голямо съжаление. Добре. Разбирам, пишете ми. Да приемем. Поне гледайте, гледайте изображенията. Разбирам, че е проблем. Не виждате? Да, някой казва, че не, даже не виждате. Ами, добре. Лекцията се записва. Може би трябва да прекратя поне. Да, ще спра. Очаквах, че проблемът е с сървъра на университета, но явно има проблеми с интернета. Ще затворя другата среща. Оставам само в тази, която е в сървъра на Cisco. Да се надявам, че ще завърша лекцията. След това ще споделя, за голямо мое съжаление, ще ви споделя записа. Той поне се прави на моя компютър. Така, как стават промените в света? Стават обикновено чрез два основни елемента. Това са знания и иновации. Иновациите се реализират на три нива. Ниско, средно и високо интелектуални продукти. Ниско интелектуалните продукти обикновено са част от така наречения червен океан, характерен с бясна конкуренция, много кръв и малки печалби, а високото интелектуалните продукти са част от синия океан по класификацията на Ким и Монберньо. Пак ще погледна. Не се вижда. Нищо не се вижда и даже до преди малко не се чуваше нищо. Добре, спрях другия митинг, другата страница. Споделил съм си екрана. Сега дали... само секунда. Даже ми изчезна мишката. Това може да е и от записа на видеото. Само ще погледна за секунда какво става с видеото. Ми върви запис, което е горе-долу добре. Така, отиваме в... сега, виждате ли и чува... ако някой има микрофон и ме вижда и ме чува, т.е. вижда презентацията и ме чува, моля само да се включи да каже, че това е така или не е така. Вижда се в момента. Добре. Ами, да се надявам, защото... Да, я виждам. Добре, благодаря ви. Предполагам, че да, може да е от другата стая, която бях отворил. Страхотен проблем с качеството. Но ще се опитам за тези от вас, които изпуснат нещо. Ще споделя лекцията. Видях, че записа върви. Така че говорим за червен и за син океан. Червения океан затова именно е червен, защото продуктите, които се предлагат там, са ниско интелектуални. Има огромна конкуренция и тази бясна конкуренция води до окървавяване на продуктите и океана става червен. Докато при високо интелектуалните иновации говорим за син океан, тъй като там няма много продукти и съответно маржа на печалба е много по-голям. Така че ще кажем няколко думи в следващите сайтове за латерално мислене и латерален маркетинг, но на тази схема е показано какво се случва, ако имаме някакъв продукт, който при навлизането си на пазара започва да носи някакви приходи, стига до зоната на насищане и след това
започва да носи някаква печалба, то при въвеждането на нов продукт с инвестиране в интелектуална собственост и знания, първо имаме известна загуба, но много по-бързо нарастване на приходите и стигаме до едно ново начало, където печалбата е много по-голяма, отколкото при стария продукт. Чувам колеги, че пишат нещо, но де-факто няма да мога да ви помогна. Латералното мислене и латералният маркетинг е предложен или е дефиниран от Едуард де Боно, който е роден през 1933 година в Малта. Съответно е създал и самия термин латерално мислене. Може да кажем няколко думи за Филип Котлер, роден 1931 в Съединените щати в Чикаго, който е американски експерт по маркетинг и менеджмент и фактически той дефинира латералния маркетинг и се счита за бащата на фактически на маркетинга и той е признат за един от най-големите в менеджмента на четвърто място в след Джак Уелч, Бил Гейтс и Питър Дракър. Той е бил консултант в редица марки, за които е работил като маркетолог и е считан за бащата на маркетинга. Латерален, това означава страничен, разположен далеч от средната линия. Няма да ви зачитам слайдите, тъй като той е доста подробен. Когато споделя лекцията в линка, който съм ви дал, оттам ще може да свалите и тази лекция, освен предходните. Накратко, повечето хора мислят по някакъв път, може да си го представите като една магистрала и всички решения, които се намират на тази магистрала са много ясни и прости, но понякога ни се струва, че има невъзможно отклонение и някакъв страничен път, който води до някакъв страничен ефект. И по този начин, ако ние успяваме да се отделим от собственото си мислене и наложените граници, които са от тази магистрала, тъй като магистралите винаги са оградени, не позволяват излизането на страни, трябва да научим мозъка си да мисли странично, т.е. да може да гледам на проблемите отстрани, като за стимулиращи фактори може да използваме провокация, случайна дума, някакво предвижване или хумор. То тогава, ако говорим за някаква принципна схема, бихме могли да кажем, че на фокусацията може да бъде върху пазар, продукт или някакъв маркетинг микс, като съответно може да се избере някоя възможна алтернатива, която може да бъде необходимост, целева група, време, място, събитие, дейности и съответно да достигнем до някаква техника, чрез която използвайки замяна, комбиниране, инверсия, елиминиране, преувеличаване, преиначаване или някакви съответно хоризонтални изместване, може да стигнем до ново решение. Тук има една схема, която няма да, на този етап няма да разглеждаме подробно. В него е описано, са описани всички стъпки, които трябва да се предприемат, за да коментираме решаването на задачи, проблеми, съответно методики и техники, които влизат отстрани, които са базират на науката системология, проблематология, стратегология, съответно различни закони, които се прилагат, които могат да окажат влияние върху нашия виртуален, креативно-инновационен тунел и да ни помогнат да решим задачите, които сме си поставили. Няма да коментираме повече за латералното мислене, латералния маркетинг. Ще се ориентираме към евристичните операции. Съответно, ще разясним някои от евристичните операции, които ги има в тези слайдове. Фактически, до края на лекцията има около още 24-5 слайда, през които аз ще премина малко по-бързо, с цел да не затормозявам това, което се случва в момента, свързано с проблемите с интернет, които имаме.
Така че в лекцията, която ще споделя, ако тези от вас, които желаят, биха могли първо да я видят като PowerPoint презентация, а след това да може да прегледате и лекцията, която ще споделя в YouTube тази вечер, надявам се. Избираме една произволна агресична операция, свързана с позициониране, поставяне, ориентиране, фиксиране на форми, елементи и обекти, като основните задачи са избор на геометричен, оптически или визуален център, второ, избор на местоположение на точка, форма, фигура, обект, съчетане на възникващи съотношения от типа горе, долу, ляво, дясно, леко, тежко, тежко, статично, динамично, уравновесено, неравновесено, съответно, избиране на ориентация в равнината или пространството, тичайки самата насоченост на формите, направление на форми или композиции, хоризонтално или вертикално, изграждане на система от хоризонтални, вертикални, диагонални и диагонали за разполагане и взаимодействие, синтез на геометрична функционалност и така нататък. Фактически, ако си спомнете на една от предходните лекции, когато говорих за пропорционирането, ви разясних как може да бъде направено членение чрез геометрични похвати на правоъгълници, чрез използване на златното сечение. Тук имаше една задача и ако бяхме на лекцията, щях да ви накарам, гледайки тази линия, да ми кажете къде се намира средата. Много често хората, когато погледнат една вертикална линия, обикновено в тяхното съзнание съвсем малко в ето тази зона се намира вертикалната линия, т.е. центъра на вертикалната линия, т.е. горната част е обикновено по-малка и това се възприема от мозъка ни и е доказано, че това е истина. Така че помнете, че в вертикална посока мозъка греши съвсем малко и това може да бъде използвано като трик, чрез който да окажете влияние върху зрителите. Съответно, ще разгледаме друга евристична операция, свързана с уравновесяване, балансиране, или това е правилото на Лоста. Съответно, имаме сили F1 и F2 и съответно някакви разстояния спрямо една точка на въртене, като се казва, че ако F1 по L1 е равно на F2 по L2, F2 по L2 се получава равновесие. Съответно, имаме механично балансиране, като при него може да се направи, когато говорим за балансиране, това може да бъде като форма, като повърхности, като линейни елементи. Съответно, може да използваме цветове, за да усилим или да намалим някои от страните. Съответно, добавяне към слабата част, кавички, усилване на по-слабото, отнемане от силната, отслабване на по-силната, парадоксално балансиране, отнемане от слабата част, абсурдно преотслабване, съответно абсурдно преусилване, използване на цветови решения с различно тегло, тъй като цветовете имат своето значение, това сигурно ви е казано по цветознание или ви се казва в този семестър имате цветознание. Всеки един цвят, освен емоционално въздействие, има и своята тежест, преход от асиметрични към симетрични решения, уравновесяване, балансиране по правилата на композицията, уравновесяване, балансиране с помощта на различни евристични операции. Може да уравновесяваме тегло, площ, обем, цветови визуални ефекти, можем да използваме пълна симетрия, незавършена симетрия, например човешкото тяло при мислено разделение фронтално. И ако вземете, примерно направите снимка на едно един човек и го разделите и преминете през носа му с една мислена линия и вземете лявата и дясната част и направите в компютъра си огледално копие на лявата и дясната част, ще видите, че се получават два различни човека. Приличат си, но се и различава. Съответно и имаме изодинамична уравновесена асиметрия, динамична асиметрия, подчертана неправилност и съответно се използват цветове като цветовини по различен начин, частите като ето един пример за уравновесяване, балансиране от колегата Венелин Добрев. Той се дипломира някъде преди 15 години, специално с промишлен дизайн. Съответно имаме пълна симетрия, незавършена симетрия, ето тук
има отнемане, изодинамична симетрия, уравновесяването напред-назад, съответно десиметрична асиметрия, фигура композиция с подчертана неправилност. Така че симетрията бива много видове и тя ще ви бъде изяснявана още няколко пъти, освен споменаването им като евристична операция по методи за творчество и по композиция. Следващия семестър при доцент Дойчинов ще коментирате този проблем. Съответно, пропорционирането, това е съотношението на обектите един към друг, това могат да бъдат размери, агли, площи, обеми и така нататък. Имате такава задача, която трябва да решите. Пропорционирането биват геометрични, биват и алгебрични, като може да се премини към оразмеряване и на ръбовите, да бъдат остри ръбовите, могат да бъдат пластични, омекотени и така нататък. Една евристична операция като евристична EO-S26, това е свързане на автономни, зависими форми, съставни части, обекти с материали, с визуална връзка между самите обекти. Като основната теза на дизайнът е: съвършенството е невидимо. Когато едно нещо е много добро, самото съвършенство не се усеща. Обикновено дефектите се усещат много повече, отколкото съвършенството. Може да се използва екстраверсия, експлозия, взрив, отваряне навън, като това може да бъде излъчване, отдаване, разделяне, енергия, която се освобождава, динамика от центъра навън, огъване навън, отваряне, изблик, изригване и така нататък. Имаме и обратната евристична операция, която е със следващия номер. Тя е съсредоточване, поглъщане, откъсване от останалия свят, енергия, която се само затваря, акумулира черна дупка, динамика към център, егоизмът, светът е точка, в която съществува само егото и така нататък. Илюзии, фантастични и невъзможни форми, обекти, пространства, цветове и обстоятелства. Ще ви покажа след малко няколко примера за невъзможните фигури. За тях ще коментирате и учебния процес, който ще имате по промишлен дизайн през следващите семестри. Но примерно илюзия на невъзможните фигури от триъгълници на Ройтерсверт и Пенроуз, невъзможни фигури с минимален брой съставни елементи, невъзможни фигури с изчезващи елементи, невъзможните форми и обекти на Ешер, невъзможните пространства, асембли и светове, примери творчеството на Ешер. Ако не сте се сблъсквали с този автор, потърсете в интернет невъзможни пространства и форми на Ешер. Някои от тях ще покажа в този пример. Тук имаме изобразени 3D форми, но обърнете внимание, че те са изобразени в 2D пространство, изключвайки ето тази третата картинка, която е авторство на доцент Дойчинов, при който има едно вмъкване на един молив в ето тази фигура. И тя, ако не е направена по ето този третия начин, няма да може да бъде видяна. Т.е. само от една гледна точка вие може да видите, че фигурата е телен модел на куб и в него има мушнат един молив, който преминава по много странен начин във фигурата. Това е примерно знака на катедра промишлен дизайн, който е авторство на доцент Конов, който е преподавател в катедра дизайн. И тя е невъзможна фигура, тя може да бъде изобразена единствено в 2D пространство, но не и в 3D пространство. Друг пример за невъзможна фигура. На тази линия от изображения, тези 4 изображения са фактически от творчеството на Ешер. И може да се запознаете с него. Ето е лентата на Мьобиус. Тук автора е Ешер. Фактически тя представлява една лента, която е съкана под формата на осмица. И когато тръгнете, примерно, по вътрешната страна, в един момент отивате от външната и страна, обикаляте, след това пак влизате от вътрешната страна. Т.е. това е една безкрайна лента, по която човек може да се движи. Или бутилката на Клайн, при която имаме
ако вървите по едната повърхност и преминете по него, после може да излезете отвън, т.е. да преминавате навън и навътре в тази бутилка. Това са обаче невъзможни форми, които са изобразени. Съответно, тук има списък вече с всички евристични операции, като първата класификация е свързана с увеличение, усилване, нарастване на параметри, характеристики, количество и качествени показатели, които съдържат 16 операции. Примерно евристична операция EO-U, свързана с увеличаване, 16-ти поред е преувеличаване, хиперболизация. Може да се използва като начин за решаване на проблеми. Следващата класификация е свързана с намаляване и отслабване, като също имаме 16 операции. Примерно, ето да кажем EO-N 14, което са дискретни изображения, едва видими, различаеми обекти, решения и изпълнения. Промяна в структурата, това са евристичните операции, които са с описание или код EO-C 01, ни преди малко погледнахме в предишната си част, имаше неща, които бяха именно от тази група. Тя е с малко повече опции, към 30 и нещо мисля, че бяха, но примерно 20 и, примерно, ето поглеждаме, 22-а евристична операция от промяна структурата, координация и синхронизиране, съответно уравновесяване, балансиране 23, която разгледахме, пропорциониране 24-та, контактна форми, композиции, елементи и така нататък и така нататък. Да, повече са от, фактически са 45. Като ето един пример, евристична операция C44, сравняване. Сравняване на два обекта, две форми и така нататък. Последната е предаване на особени качества. Това е групата, която съдържа в себе си също повече елементи. Накратко, около 51 елемента. Всички тези евристични операции ще може да ги намерите. Сега ще се затворя PowerPoint презентацията и ще ви покажа къде може да прочетете за тях и тяхното описание. Това е именно в тези материали, които ви предоставих, семестриалната ви работа, и имате информация. Фактически в тези допълнителни материали ето имате и изображенията на систематизационната, сравнителната таблица. Следващата лекция, която обаче няма да бъде в понеделник, този понеделник, който идва на 20-ти, тъй като е неучебен ден, ще бъде на 27-ми. Съответно, ето ги основни интуитивни евристични операции, основни интуитивни само операции и така нататък. Като имаме и комбинаторика, и нива на диалог. Така че това са начините, при които можем да попаднем на информация за евристичните операции. Сега ще спра записа и ще се опитаме да направим някакъв разговор.